Да цъфне дървото се правиш, така ли? Да, сокодвижението. Така. Другото беше на пъпка, на пъпка може да съдействаш цел. На будна пъпка е пролета, нали? Пролета. Със същото, по същия до месец май на будна пъпка. Да, след това вече на спяща. А на спяща пъпка от кога се почва? От май, да направят ластар. Да. Пусне да изкарат такова, за да може да вземеш пъпка. Да пуснат млади клонки. Да пуснат млади клонки, за да може да вземеш пъпка. Ти не можеш да вземеш пъпка. Да. И калема, както и пъпката, се взема винаги от плододаваща дървесина, дето ражда. Естествено. Да. Там, ако идете да видите клоните да има, да личи. А има ли подложки, които като им се сложат калеми или пъпки не дават? Чувал съм, че имало такива нещо. Много бавно почвало да пододава дървото. Нали говорихме за това, за несъвместимост. Лоши подложки. Да. Тя подложката си е добра, ама калема не е хубав. Калема и подложката не се такова. Това като едно семейство, като се не договорят няколко години. Айде. Развод. Джанката е най-издържлива за... За такива, за по-сухи места, по-бървите, бадема не е ли по-хубава подложка? От джанката. Бадема е също издържливо, но тук... За по-сухи места говоря. Добре. А бадема до каква температура трае? Издържа. Тук има бадемови. Аз съм виждал. Айде, има тук. Да, виждал съм бадеми. Добре. Но трудно раждат някакси. Защо бадема... Лошото е тук, че тия прасковата, кайсията, бадема са рано цъфтящи. Така и тук в Балкана, нали, температурата е много такова и не е било. Тия растения са обикновено там, където са по-постоянни температурите, нали? Няма такива големи разлики. Да, няма разлики, да. Защото тук какво съм забележил, нали? От някои от тия, които съм машларисвал аз, се случва, нали? Сините сливи обикновено издържат, поне те по-късно тръгва при тех сокодвижението. Но какво съм забележил? Това джанката е като циганка. Цъфти и снег го държи една седмица и пак остане и пароди, бе. Какво е това чудо, не ми е ясно. Явно цветовете държат на ниски температури. Знам ли го, циганско растение. Това джанката е страшно издържливо. Трябва да го знаете. Основата придава качеството на издънката, там на насадката. Основата. Основата е издържливост. Основата подава сокове и издържливост, нали? А това вече нагоре е калема, от който това е вече сорта. Той тегли отдолу. Соковете използва. Той говори за чиста джанка, че издържа, ама ако сложиш на джанка нещо, череше и измръзи, да, и измързва. Няма да го бъде. Или праскова. Аз съм слагал праскова. Не може, не става, измързва тя. Нали? Да. Джанката бързо тръгват соковете, праскова да тръгне, това айде една страна и край. Да. Пък и те се излъгват с прасковите и като ги удари студа. Веднага и студа и веднага ги ликвидира. А лещик става ли за подложка или за калем? Лешника си е лешник. Тоест няма нужда. Той е издържлив, но при него също може да се шладисва. На лешник. Това е нашия дивия лешник, който го има много тук. Го има, нали? Леската. Има така наречения турски лешник. Ето, да го използват, нали, на секта. Въздушния маркот другия път ли ще ни показваш? Въздушния маркот. За портокали, лаврово. Уния ще ви показвам. Сега не мога да се вършат. Кога? Април ли? Извинявай, може ли пак да покажеш как се режеше пупката? Защото аз отделя не видя. За кое? Той ще за покаже. За пъпкото на ти казах как се реже. Същите. Пащаш от тук. И заезваш надолу. Обикновено до към 3 см. Трябва да се работи с много остри такова. Да. Ето ти. Ясно, да. Нали, ще гледаш тук да няма много голям слой дървесина. Защото почти само кора. Кора и да има и малко такова, да. Ето така се получава щитчето. За да може да тръгнат соковете. Значи трябва да има и малко в
Дървесина. Дървесината, ти не мога да го караш. Трябва много... Дебелината е различна. Там при Различна, пъпката да. се увеличава, по-дебел остава. Да. Въпросът е, че трябва да се работи с много остри инструменти и с много чисти ръце. Дойде път, ще ви карам да режете такова. Ще ви сложите. Само извинявам се пак да Кажи. Кога ще можеш да ни покажеш това за въздушния маркот? Където портокали могат да се гледат? По-топло ли трябва да е? Те не да се гледат, те се гледат. Не, аз преди мога да се ви- присаждат. Те не се присаждат. Лимона може да се присажда, аз съм присаждал лимон. Но те се вкореняват. Те се вкореняват. Вкореняват и по този начин се размножават. Нали? Ще ви покажа. Колко топло трябва да е? Трябва да тръгнат там. Да си... Смисъл в април? Чак към 1 юни тръгва чак. Тоест тогава може да се покаже този метод. Да, аз тогава ще ги изнеса, моите растения са вътре в стаята. Ще ги изнеса тук вънка летото, те ще тръгнат и това ще ги покажа. Представлява това за лимоните и това. Ох, сега ще ти кажа. Ще ви го обясня, ама аз на место. Мен един начко ми разправя. Чакай само да кажа това след. Сега. Прави се тогава, когато нали, тръгнат новите на стари от растението. И изкарат някъде около 10 см, нали, вече са образували листна маса и така нататък. Тогава избираш едно клонче и не на новието такова, а отдолу правиш така. Около 2 см се сваля кората от всекъде. Значи на цялото такова. И слагаш една чашка. След това се вкарва една чашка вътре. Така. Тук на мястото, където това е оголеното, гледаш да горе-долу да отиде на около 3/4 така горе-долу на височината на чашата, нали, с цел да може да остане место, да може да пусне корени надолу. И тук на това место, което е оголеното, се слага мъх. Мъх, да. Мъх, горски мъх от тук. Това ще ви го покажа. Това до сега... По-добре се види. До сега на мен не ми е отказало такова растение да не се вкорени. Слага се мъх, след това се меша тор, песък и земя. Горе-долу в еднакви части. И се напълва това нещо. И почваш да го поливаш отгоре. Сега, тук горе вече растежа спира. Отгоре на растението растежа спира. Почват да листата си се образуват стабилно, но тук, което е такова, почва да пуска корени. Почва да пуска корени надолу, вкарва ги в чашата, нали? И есента, режеш отдоле, изваждаш от чашата, садиш. Страхотно. Те ти готово. Чувам съм за това без мъхне. Мъхта, знаете Само какво се мъх и слага? пръс или само мъх? Представете сега, мъхта се слага, за да може да остане въздух вътре, за да може по-бързо да се получи. А чашата как се поставя? Чашата се поставя по много интересен начин. Защото нали нагоре има пъпки Има. и клони. Аз- Да, Аз използвам тия от киселото млеко. те, Правя един отвор на дъното. така. След това я сцепвам до горния край. Горе. Отгоре до долу. Да, И отваря. горе оставам да ми държи здраво. След това я накланям и почвам да ги вкарвам. Едно по клончетата и я вкарам. И после... И после вече си я откарам там, нали, на това местото, къде е. Остава това прорез на 3/4 горе-долу. От височината. А така, долната част я пълна, нали, с този разтвор, който съм направил, земя, пърс и тор. Пълнам го до тук. След това вкарвам мъхта. Слагам мъхта тук, нали, да затване това. Да. И след това продължавам да пълна догоре, докато го затворя. Плащаш го, привързваш го хубаво, нали. Тук е теловете, там и тояги такива съм ги нафърлял. Привързваш го тук, поливаш го едно хубаво, нали. И въпросът е да е влажно тук, нали, така. И то почва. Браво. Пуска корените и А есента. чашата я завързваш. Чаш ще я върза, защото вятър, това Това е нашия друг. кисия, Там, може нали. би се слага. Друг още по-лесен метод, това е с найлонов плик. Също съм го пробвал и стал. На местото на чашата. Нали, те поне е трудно да се вкарват. Нали, аз мога да ще ви науча как да ги вкарвате. Но като не може такова, взимаш един найлонов плик, пълниш го с такова, вкарваш го тук, нали, вързваш го отдолу и отгоре, горе-долу по същия начин, вързваш го и найлоновия плик има тази способност, че държи влага. Не го поливаш. Да, не го поливаш, чат пак Го пълниш с това, вързано с и смеската тор и... с тор също и мъх, всичко си слагаш, само че го вързваш като такова. И пак правиш този От време на време пръстен. трябва да го полеш някъде.
То найлона държи влага. Найлона държи влага, ама по време на време, нали, отгоре по край това може да му хапне. Да, сложиш си това. То си самото показва дали е влажно или не. Като го погледнеш, показва дали има А влага. след това, как зимата издържа тия? Зимата издържат вътре. Вътре само, нали? Това кога е хубаво да се прави по този начин? Това се прави след 1 юни. А грейпфрут може ли в България? Може. Гледал ли си до сега? Обстрял ли си? Не съм. Аз гледам мандарина, лимон и дафинов лист. И мандарина има. Мандарина. Ама къде ги гледате? Маражда. Вътре са стаята си, ама летото са вънка тук. Сега април ще действала тук. И мандарината дала ли ти нещо? Или само Абе, цъфти и не ражда. Важното е, че е мандарина. Ама лимона ти дава, нали? Лимона ражда, по 60-70 лимони съм късал. тя може би